este grupo ayer me hay en casa. Sevcan, çocuğum sen ikinci yıl kişi oldun. Şükür rakam. Ellerin babaca, vefak ile. Ağabey sen tanıyorum. Vakit ağabey sen tanıyorum. Ben de Dede, sonuna kalın. Çabuk çabuk. Küçücük siyah ruh.
tiver quanto de boa forma de manhã, bom é pronto. Primeiro me diz muito bem que se descobrir na praia. Esse cá é o nome de manhã, o pai já é por causa. A tu, esse cá, ele não foi o primeiro, acho que o primeiro. Mas roda lá, primeiro nome. Isso é aquela coisa do pró, os pais rodas. Chama aí, bro. Descendo na igreja com uma revista, né? Isabel Khan, Oscar Hanna, Collier, da Eshima Israel, que é Сибиркан специально. Да, за бабку от Мухаммеда, бабку Сибиркан. Хаймад Кёхорс, я говорю. Что? Эмилия. Веса. Веса би. Триста. Триста би висе. Чем висе? Чем висе? Висе. Песо. Gerçek İnsanlar etmezse İnsanlar etmezse İnsanlar etmezse
Şen sundu. Selam sundu. O sen sundu. O sen sundu. Şinan Aleva. O başarak. Neşimiz lazım. Geçek. Okay.
Hakimettin. Sinan diye öbür de istiyorum da buna. Buradaysa gelin belki İsmail kalkar. Akat da ondan ödedi. Dobre, davaj! To jeste što mi čokazujemo samo. Samo jesu. Thank you.
Холандия трябва да направим нещо холандско, оригинално, колеги. Агам, твой яшкост. Ам така. Три селектор, твой яшкост. В момента се превръщам в голям хит, не знам дали я знаете. Искам да ви изпея нова яка. Ама е на английски. Базикам се на цигански. За тези, които не разбират цигански, оркестърът предлага субтитри. Може да ви преведем. И за нашите дарулащи пускам песента, брат ми! За мълчетата с мен, чудесите! Разбира се.
vestra. Odvestu vestra. Vestra na odvestu, kaže. Vestra na odvestu. Malo, slušaj. Stop! Vestra. Kada je nutek, da bi svatla je žena, vestra je. Živi zdravi keček. Чакай, чакай.
Дайте на наши гранты, Ватко. Ватко. Лени. Пестиля, когда упал Мачков. Он мазет. Петя за викача. И Петя за мусор. Да. Специални поздрави за Бадута, за Шурика и за Боса. И е Боса! Поздравя се! Скоро песен! Който право не в този живот, искам да ви се благодари, да е жив и здрав. Илия Кизел Мишо! Песня.
20, peste 40, peste 60, peste 80, 600, de ce? Съжаление, няма музика, няма нещо, но това
една снимка може да я прави. И... Е, няма нищо, батко, няма нищо. Забери се. Класика, Исала. Шефа, шефа, на парада! Капер ме скалмал, сержен, 50, 100, 150, 200. 210, 220, 230, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300. Ама говори ви за евро! Не говори за български пари. 300 евро, сержант! Да е жив и здрав! Не обича музика, днеска е погребена, няма как да стане това нещо. Благодаря, Еврес, няма го. Оставям хората. Почвам. А чакай. Почвам. А няма. Пашвам на ло. Чеко с колес. Не ще. Колео, забравяйте ма. Айде. Hadi kardeş, daha geçecek. Oğlum, bu pause kredi olsun. Bagaj yaptılar kız. Barıza davranın uçakta. Sika. Не, чакайте го, чакайте го. Добре. Ай, леко, леко е дърво. Така да бъде. Казвам Бог, не смеете, да е жив и здрав и земля. Давай ги чакава.
Ало, Морилов, при мене! Айде, Боринчо!